Ангажиращо, това парче ми влиза доста тонизиращо, приливащо, багри сенки, най-важното е без превземки. Превземам всичко аз по своя път, ай кажи ми ся, кой е на върха? Ей на това му викам аз секси трак, припявам си на припева They used to call me Радев Еляк, с усмивка на лицето, а рима или няма, forget about it, enjoy me. Жена ми наричаме така, защото тя помогна ми да разбера, че музиката живее в мен, живея аз за музиката. Ден след ден упорито се опитвам да творя като героя в сериала Heroes. Do I really have the power? Пред мен е листа празен, започвам го с химикалка в ръка. Първа страница почти изписал съм я на половината. Дали да продължа е много ясно, щом съм почнал нещо задължително ще го завърша. Да го чуя цялото до край, да му се кефе, като слушам си го ангажиращо. Това парче ми влиза доста тонизиращо, приливащо, баги сенки, най-важното е без превземки. Превземам всичко аз по своя път, ай кажи ми са ти кой е на върхът? Ай кажи ми ти сега, кой е на върхът? Кой е на върхът? Кой е на върхът? Лято настроение, мирише на веселие, аз и бамби куфарите стягаме, усещам някакво напрежение. Полето и след това е цяло приключение, но без съмнение за 3 часа сме в Бургас и започва нашето ограждение. Търпение, изчерпа се успокоение, табелата на Ямбол да нахил облясам от вълнение. Welcome home, the boys back. Reminisce to the days back. Откъде да почна? Дилема, схемата е доста точна, като митнича ще грабе от живота, ма чудя се откъде да почна. Baby girl, от тебе искам само да посочваш, прицели си, искам да се точна. Едно незабравимо лято, нека спомени да има единствено това за нас е важно, прав ли съм любима? Прав ли съм любима? Неангажиращо, това парче ми влиза доста тонизиращо, приливащо, багри сенки, най-важното е без превземки. Превземам всичко аз по своя път, ай кажи ми ся ти кой